Аз също съм роден в град Пловдив. Миналата година навърших 80 години. От тях само 3 студентски години съм живял извън Пловдив. И веднага ще се да ви кажа, че съм свидетел на много щуротии в моя роден град. Айде, щуротията не е много лошо нещо. Но то става отвратително, когато се съчетае и се проводи с много бързи, които са непоправими. Аз бях на 5-6 години, когато започна да се строи една голяма новост в Пловдив за тогава, Халят от Джумаят. На мястото на една неописуемо голяма ценност, Куршумха, който се събира. Малко по-късно, като дете в ученическите години, си катерих на Марково ТВ. То беше по-високо, отколкото сега е висок мол. Нямаше растителност по някакви, беха голи скали, защото беха започнали да го разрушават, но го помня като ден днешен и то също беше голяма ценност. Много чужденци съм си падал, че живее в град със 7 години, но вече не става. По-късно в младежките ми години се събори и катиграфа. И на него място възникна един блок, който си обръщам главата, когато минава по главната улица от момента, защото той не се съчетава и с сградите, които са там. Пред къщата, която аз живее, имаше градинка, не е голяма, но тя се разтури, на нейно място се построи блок от хора, които бяха тогава, имаха възможности, които са от клас. Мога да продължа с много още такива примери. Затова но искам да се обърна към управляващите на град Пловдив, които са сред нас. Уважаеми господа управляващи, не дейте човеки повече щуроти, не дейте разрушават кинокосмос. Тук се намират огромен брой специалисти и стари и млади, които ще ви кажат какво да направят от него. Имайте предвид, че гражданското на Пловдив не желае кинокосмос да бъде разрушен. Никой не разрушава нещо, за да прави ново. Това е порочна практика, не я правете. Имайте предвид, че ако вие възприемете нашата теза и я защитавате пред по-горните органи, които взимат решението, ще имате и нашата подкрепа. В противен случай ще бъдем недоволни. Много ви благодаря. Други желаящи за изказване?